Уикендът на плажа е страхотен за продажба на чанти, но също така подходящ за още един от бизнесите на Вандерлея – отдаване под наем на стаята й. Здравей, Яна! За днес искаш ли? С спестяванията си купих доста голям имот. Преместих се тук, малко е и реших, че е по-добре да не спя в спалнята. Спя в хола и оставям спалнята за гости. Да, това са 80 реала. Не, душът е студен. Душът ми е студен. Но ако някой иска топла вода, таксувам малко повече. Ако искаш топла вода, струва 100 реала. Устройва ли те? Последната ми гостенка купи храна и остави всичко в кошчето в стаята. И ядох цяла седмица това, което тя остави. Направи плащането. Благодаря, чао! По време на високия сезон можете да направите около 1700-1800 реала. През ниския сезон е по-малко, около 400-500. Винаги се отнасям добре с клиента, за да се върне. Понякога не ми дават 100, а повече. Посрещала съм хора от Русия, от Мексико, от Канада. Хора с добро сърце, които просто спят тук, напускат и дори ми оставят допълнителни пари. Години наред най-голямата мечта на тази спестовница е да инвестира в своята артистична кариера. Но що се отнася до това, тя е решена да не похарчи пукнат реал. Започнах да композирам преди много години. Наистина искам някой да записва моите песни и, разбира се, да стана милиардер чрез моята музика. Ние работим за печалба. Здравей, Ван! Здравей, Жо! Приятелко! Името ми е Жодейли. Аз съм приятелка и учителка по пеене на Вандерлея през 2017. Много съм щастлива, Жо. Какво е станало? Срещнах продуцент и той реши да ми даде шанс. Ние сме добри приятелки, говорим си всеки ден и тя прави видеоклипове за мен. Първия път, когато я видях да рови с буклука, помислих, че е загубила нещо. Когато видях, че започна да събира неща от буклука, се притесних. Дори за здравето й. Не беше хубаво. Имам нужда от теб, Жо. Ела, помогни ми. Моля те, Жо. Добре. Жо ще ме обучава вокално, така че гласът ми да звучи по-добре, по-гладко. Тя ще ме напътства как да пея по-добре. Обичам те. И аз те обичам, приятелко. Целувки. Тя не знае всичко за моята спестовна страна, но е виждала някои неща и знае добре какво правя. Колко си красива! Изглеждаш прекрасно! Донесох ти торта. О, Жо! Жо! Всеки път, когато идваше в дома ми, тя претърсваше буклука ми, но вече бяхме по-близки и аз започнах да я разбирам. Затова донесох нещо, което тя би оценила. Ван, трябва да използвам тоалетната. Добре, носиш ли хартия? Не. Нямаш ли тоалетна хартия? Не. Имам една много стара хартия там. Аз не ползвам. Как го правиш? Спомена веднъж. Използвам парцал. Супер парцалът. Не го забравяй, Жо. Някой гост е оставил това. Ако искаш, използвай го. Даде ми малко парче хартия и ми каза да използвам възможно най-малко. Стана късно. Мисля, че трябва да пренощувам тук. Очакванията ми са объркани, защото не съм преживявала подобно нещо. Не знам дали в нещата, които събира, няма някакви гадинки. Да бъде спестовница и избор за Вандерлея, защото финансово тя вече е стабилна. Просто това е тя. Днес е денят, в който Вандерлея ще запише своята песен в студио. Учителката по пеене и приятелка на Вандерлея, Жо, се съгласи да й помогне. В замяна тя ще получи някои ценни съвети за красота от онези, спестовните. За да избегна разходите за боя, започнах да боядисвам косата си с малко кафе. Разтворимо кафе, нали? Може да е и утайка от кафе или разтворимо кафе. Миризмата на кафе остава ли в косата ти? Прекрасен аромат на кафе. След сутрешния урок по красота и пропускане на вечеря с костилка от авокадо, Жо кани своята приятелка на обяд. Ще излезем ли да хапнем нещо? Готова съм. Що ме за ядене? Готова съм да ядем.
Да седнем там. Колко хора, Джо! Най-евтините, нали? Да. Много е скъпо. Благодаря. Красиво е. Много добре. Сега ще взема малко сол за вечеря. Хората ни гледат. Не ме интересува. Малко се забави. Колко вкусно! Там остана храна. Не може да я вземеш, вече обядваш. Ще я сложа тук. Чакай, Вандерлея. Изчакай малко, чакай. Нося раницата си, кутии, найлонова турбичка и каквото мога да взема, го вземам. Не прави това сега, Вандерлея. Изчакай малко, първо яш. Чакай малко, Вандерлея, тук ще ти остане. Тя събра храната от чиниите, пи от чашата на момчето. Мисля, че е опасно, защото много болести могат да се разпространяват през устата. Малко се ядосах, защото не мислих, че ще направи това. Изнерви ме. Отивам до тоалетната. До тоалетната ли? Да. Сега се връщам. Няма ли да ядеш повече? Не. Гледаха, говореха, гледаха ме странно, но честно казано не ме интересува какво казват. Важното е, че вечерята ми е гарантирана, имам обяд за утре и ще се нахраня. Да поискаме сметката, излизам, ти може да платиш. Не, Вандерле, остани тук, да говорим за това. Не, ти каза, че ще платиш, Жо, нямам пари, но трябва да поговорим, аз ще платя, чакай. Ти плати, аз отивам до тоалетната. Ще се върнеш ли? Да. Обядът беше изненада за мен. Не мисля, че някога отново ще изляза на обяд с нея, защото бях наистина оплашена и притеснена какво може да направи. Така че вече няма да излизам да ям с нея. Не и навън. Дойде моментът на истината. Вандерле прекара седмици в обаждания в различни звукозаписни студия, докато намери едно, което предлага безплатно демо. Толкова съм щастлива. Мина толкова много време, в което молех тези хора да ми позволят да записвам в това студио. Най-накрая намериха място за мен. Да действаме, имаме около час. Страхотно! Има леки закуски и кафе за теб. Много благодаря. Трябва да сме бързи, имаме само 1 час запис. После влиза една група. Нека действаме бързо, за да се възползваме максимално от часа, който имаш. Добре. Да направим затворена уста, когато езикът е поставен зад зъбите. Направихме няколко упражнения, точно това, което трябваше да направи. Вандерлея, чуваш ли ме? Да. Добре, да го направим. O mundo pede socorro, são milhões de mortos. Вандерле е готова за слава, но който иска да чуе цялата песен, ще трябва да изчака песента да бъде издадена и вероятно да плати за нея. Толкова съм щастлива. Спестих огромна сума и ще продължа да бъда стисната, да, още по-стисната. Харесва ли ти? Много.